Уважаеми заместник директори, искаме да изкажем най-сърдечни благодарности към вас и целият преподавателски екип за отдадеността и грижата, с които подкрепяте нашето развитие през годините. Благодарение на вашите усилия, търпение и всеотдайност успяваме да получим не само знания, но и ценни уроци по отговорност, толерантност и упоритост. Оценяваме създадената от вас атмосфера, която насърчава ученето, приятелството и личностното развитие. Благодарим за незабравимите моменти, за вдъхновението и всички усилия, които полагате, за да се подготвите за предизвикателствата на бъдещето. Съвсем скоро напускаме приключението, наречено Златаревци, и всеки ще поеме по нов път в живота си. Бъдете сигурни, че ние винаги ще ви носим в сърцата си и ще си спомняме за вас с любов и добри емоции. Искаме да се обърнем към вас с последното ни желание, а именно да споделите с нас завършването на един етап от нашия живот – абитюрентския ни бал в хотел Интернационал. Имаме един последен въпрос, на който отрицателни отговори няма да бъдат приети. Ще дойдете ли с нас на бала? Мое име, аз ще присъствам на бала. С най-голямо удоволствие, не мога да пропусна такъв момент. Сега искаме да се обърнем към още един много специален човек за нас, а именно уважаема госпожо Елена Георгиева, бихме желали да се обърнем към вас в знак на благодарност, че винаги откликвахте на нашите молби и ни подкрепяте в реализирането на училищните мероприятия. Вие творите и създавате винаги празнична атмосфера, за да се чувстваме добре. Искаме да се обърнем към вас с молба да споделите приключението на нашето обучение, а именно абитюрентския ни бал в хотел Интернационал. Датата е 24 май 2025 година. Отрицателни отговори няма да бъдат приети. Ще дойдете ли с нас на бала? По-силно, по-силно. Да, ще дойда с вас на бал. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Обявявам началото на коледния концерт. Уважаема публика, моля изключете телефоните си. За всеки християнин, Рождество Христово е дивният празник, който изпълва душите с надежда за по-добър живот. Не случайно най-свидните ни спомени са свързани с вечерта срещу Рождество, бъдни вечер, когато цялото семейство се е събрало около богатата постна трапеза, в трепетно очакване на святото събитие. Тогава, изпълни с Божията любов, молитвено се отправяме най-светли пожелания за здраве, сполука и сбъдване на най-съкровените мечти. Защото именно с раждането на младенеца, светлината огрява мрака и невъзможното става възможно.
Радостта е ключ към щастието и особена привилегия за християните. Радостта е благословение от Господ. Хава Нагила, прекия превод от древноеврейски е "Хайде да се веселим". Това е най-стария шлагер. Той е на 2000 години. Историческа музика на езика на пророците и на много велики хора. На езика, на който е говорил Исус Христос. Хава Нагила, мъжки танц, изпълняват Мартин Георгиев, Никола Димитров от 11 клас, Богдан Кирилов и Николай Иванов от 12 клас. Радвайте се, хора, радвайте се! Сбъдна се мечта, пей, мой народе! Сбъдна се мечта! Коледа е и празник, и свещен ден. Едно от най-тържествените събития, особено за децата, а за християните важен ден от християнския календар. Традицията да се подаряват подаръци изглежда започва от подаръците, които мъдреците поднасят на Исус. Според Евангелието на Матей се казва, че когато дошли и видели детето с неговата майка Мария, се поклонили с уважение. Тогава отворили дисагите си и му поднесли подаръци от злато, тамян и смирна. Притча, смисълът на Коледа изпълнява Бождара Янева от 11 Ж клас. Беше унази магична нощ. Някой почука на вратата. Отворих и видях. Беше дядо Коледа. Той влезе, отиде до елхата, погледна ме и със сълзи в очите рече: "Учете децата." Изпаднах в недоумение. Той предугади въпроса ми и с едно бързо движение извади от зад елхата една торба с играчки. Погледнах го объркана, а той повтори: "Учете децата. Учете децата на същността на Коледата. Тя е забравена." Той извади от торбата една елха и каза: "Учете децата, че чистият зелен цвят на елхата символизира вечната надежда на човечеството, а острият ти връх, насочен към небето, изобразява посоката на човешката мисъл – нагоре." Следващото, което извади, беше една блестяща звезда, която окачи на елхата. Учете децата, че звездата беше небесният знак на отдавна Господ беше обещал Спасителят на света и звездата беше знак, че обещанието е изпълнено. Следващото, което извади, беше един венец. Учете децата, че венецът символизира вечната природа на любовта. Истинската любов е безкрайна. Следващото, което извади, беше една малка фигурка на дядо Коледа. Учете децата,
че дядо Коледа символизира добротата и щедростта, която чувстваме през декември. Той извади един подарък. Учете децата, че подаръкът символизира това, че Господ така възлюби света, че му даде своя единствен син. Ние му благодарим за неговия несравним дар. Мъдреците се поклониха пред святото дете и го дариха с злато, смирна и тамян. Ние трябва да поднасяме подаръците си в същия дух като мъдреците. Последното, което извади, беше един ангел. Учете децата, че ангелът беше предвестник на добрата новина за раждането на Христос. Те пееха: слава на Бога на небето, мир и любов между хората на земята. Дядо Коледа погледна доволно към дървото. Блясъкът се завърна в очите му. Той рече: помнете, трябва да помним и да учим децата на истинския смисъл на Коледа, а не да ме поставите в центъра, защото аз съм само един скромен служител на нашия Господ, нашия Бог. Коледа е времето, в което вярваме по-силно от всякога в нашите мечти. Празникът на вълшебствата. Коледата е духът на даването, без да мислим за получаване. Тя е щастие, защото виждаме радост в хората. Тя е да забравим за себе си и да намерим време за другите. Тя е да изхвърлим безсмисленото и да наблегнем над истинските ценности. Тя е времето, когато осъзнаваме най-дълбоко, че колкото повече любов даваме, толкова повече има и за другите. И сега, ако се дал, изпълнява Борис от 11 клас. От своя хляб, ако си дал на скитника, дори искрица огън от своя огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на милата живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напрасно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напрасно. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнемат вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Взел от славата на някой друг, дори една частица. Ако си чул от клюката и я повториш, дори една секунда. Ако си враг на Ботлия, но го послушаш дори един единствен път. Ако си ял от залата на свой приятел и го забравиш. Дали е трябвало, дали е трябвало, дали е трябвало изобщо, дали е трябвало изобщо да се раждаш. Дали е трябвало, дали е трябвало,
се раждаш. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще те оставят. Вярата в тях, вярата в тях, вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истинно, но винаги идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истинно, но винаги идваш при нас. Рождество Христово е празник, посветен на християнската любов и братство, които са част от културата на много народи по света. Следва руски народен танц «Вишня». Вишня белоснежная цветет. Всички. Всеки ми казва, спри да я чакаш, ако обичам, те ще бъде тук. Месеци минаха, даже година, може би има си друг. Всеки ми казва, не настоявай и да умираш, дишай напук. Живея и дишам с тази надежда, някога да си тук. Тази вечер къде си, не ме лъжи, кажи ми с кой разбиваш сърцето ми. Май напомни на мене, че умирам за тебе и болят ме проклетите спомени. Той къде те заведе, хубаво ли ти беше
разкажи да се пръсне сърцето ни. Кой сега те целува, ако Господ ме чува, нека пак да те върне в ръцете ми. Всеки ми казва, ти забрави, писано явно е било. Имало други, луди са луди, единствена моя любов. Тази вечер къде си, не ме лъжи, кажи ми с кой разбива сърцето ми. Майната ми на мене, че умирам за тебе и болят ме проклетите спомени. Той къде те заведе, хубаво ли ти беше, разкажи да се пръсне сърцето ми. Кой сега те целува, ако Господ ме чува, нека пак да те върне в ръцете ми. От 9-ти И клас. Тази Коледа пожелавам на себе си и на всички вас само това. Наистина спокойни и уютни празници, изпълни с всички онези простички и банални неща, които всъщност имат най-голямо значение. Провикнала се Бояна, изпълняват Петя и Християна. Продумала, продумала, аз съм
традиция българите са започвали коледните празници от Игнаш ден, та чак до Иванов ден. Изпълнени с надежда за предстоящата пролет. Надежда, породена от нарастването на деня. Празнували са и слънцето. Народът ни е откривал всичко това в символиката на кръшното българско хоро. Кралско и ситно-шопско хоро изпълняват момичета от 9 И клас. Хайде ли бе на сбор изпълнява Валерия от 9 А клас. Go.
е време, нито сезон. Коледа е състояние на духа, да изпитва щастие и благодарност, щедрост и съпричастност. Това е истинската Коледа. Валс от Фредерик Шопен изпълнява Райан от 10 А клас. Коледа и фолклорът вървят ръка за ръка, припомняйки ни за връзката с корените ни и за силата на сплотеността. Ангелинка Платна Бели изпълнява Петя Микова от 12 Е клас. Thank you.
Коледа е константа. Тя ще дойде и ще мине. И до година ще дойде пак. Празници винаги ще има, както и причини да бъдем добри. Стига да го искаме. Кармен от Жорж Бизе и Радион Шедрин изпълнява Моника Казакова от 8-ми клас. И така, ето го истинското послание на Коледа. Споделената радост, доброто дело, във всяка изкряща усмивка. Нека винаги помним, че Коледа е повече от празник. Тя е във всеки един от нас, когато даваме, когато обичаме и когато вярваме в чудесата. Така, приказката за Коледа продължава, непрекъснато се развива и се пренася от едно поколение на друго. В нея всяко сърце намира място за любов и надежда, защото Коледа е времето, когато магията наистина се случва. Затворите очи и усетете тази магия, разтворена във вълшебната нощ на Коледа. И сега китари трио изпълняват Любена Дианова, Влади Георгиев и господин Иван Христов. So many get about the meantime. Down in the river, you stop and you hold everything. The band is going Dixie, never falls. You feel right when you hear the music ring. And now you're stepping inside, but you don't see too many things. Dominating out of rain,
down south, way on down south, London town. You check out Guitar George, he knows all the chords. Mighty stickly read him, he doesn't want to make it cry or sing. They say the old guitar is so he get a ball. When he gets up on the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. He can play the honky tonk like anything, saving it up for Friday night with the Sultans, with the Sultans I've seen. And that black bone soul, they don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. And the Sultans, yeah, the Sultans are playing Creole. Благодаря, Любена. Влади.
И сега мога да поканя на сцената Христина Тодорова от 10-ти А клас, която ме разкри на вас на Дисков история. Аплодисменти за Христина! Пожелавам ви светли коледни празници и щастлива нова година! Водещи на това тържество бяха Слагана Чубанова от 11 Д клас и Александър Динев от 11 Д клас.